Здравейте отново в поредното видео как да изкараме 100 000 долара от 1000 в Pocket Option. Току-що ми се затвори една позиция на печалба, но за съжаление това не променя факта, че днес загубих абсолютно всичко, т.е. цялата печалба от началото на месеца, началото на годината реално, тъй като сега сме януари. Тоест стартирах сравнително добре, за 10 дни изкарах около 700 долара и днес съм на 697 долара печалба, 698 долара загуба, грешка, 698 долара загуба. Постъпих за пореден път супер глупо, безотговорно и почнах да си играя на хазарт и естествено загубих. Поне не се увлякох съвсем да си вкарам целия баланс и да загубя всичко, защото това щеше да е края вече. Малко или много се осъзнах, че не мога да вкарвам в момента повече пари, че е добре да си остава все пак някаква част от баланса, а реално всъщност вкарах до 850 долара. Тоест от 1860 долара вкарах до 850, над 1000 долара. Отворих позиции за над 1000 долара в една сделка и в последния момент спечелих част от позициите, някои ги загубих буквално за части от секундата, но няма значение. Ако не бях спечелил някои от позициите, щях да съм още 300 долара назад, т.е. щях да съм 1000 долара на загуба, не само 700. Това, за съжаление, ме връща назад една седмица, все едно съм си губил времето, нищо не съм направил, но пак не е толкова фатално. До края на месеца има време, надявам се да успея да си изкарам някаква печалба. Да, съжалявам естествено за пореден път. Не би е проблем да изкарвам пари, най-големият проблем е да ги задържа тези пари. Проигравам ги по много глупав начин, хазартен и понякога ми е много трудно да се контролирам. Това е най-важното. Всъщност никаква стратегия не работи без контрол над емоциите. Работя по този въпрос вече 3 години. От 3 години се занимавам с Pocket Options. За съжаление, все още не съм твърдо печелив, т.е. печеля месеци, в които печеля доста. След това следват месеци, в които съм или на 0, или почвам да губа сериозно и си затривам цялата печалба. Значи 24-та миналата година беше първата, в която завърших на минимална печалба. Всички предишни години, предишните 2 години, т.е. 22 и 23 ги завърших на доста сериозна загуба. Надявам се тази година да е втората вече поредна година, в която ще завърша на печалба и то на сериозна печалба. Сега дали ще успея да си изпълня предизвикателството да направя 100 000, не знам, надявам се. Ако изкарвам по 300-400 долара на ден до края на годината е напълно възможно, но с темпото, с което ги губа тези пари, не е много вероятно. Но нищо, аз се целя на високо, дори да изкарам половината от тези пари до края на годината, пак ще е доста голям успех. Най-важното е просто да изкарвам, да съм на печалба всеки месец. 1000-2000 долара няма значение. Все пак много хора работят цял месец за 1000 долара и то някакви смотани работи.
Така че да стоя на компютъра си цъкам по 1000, по 2, по 3000 долара на месец ще ми е перфектно. И ако успя да го постигна това, т.е. да си изкарвам редовно доход от тук, може би ще почна да се занимавам само с това и с други онлайн бизнеси и заниманията, но трябва ми просто да знам, че мога да изкарвам редовно пари от тук. Да изкарам и да не ги губя, това е най-важното. Често казвам, не виждам в момента къде мога да отворя позиции. Да, това беше добра позиция, защото стигна до зоната втори път. Почна да връща. Но мисля, че е добре да приключа за момента. Ясно е, че няма да си възстановя загубите. Ако се опитам да ги възстановя и набутам пак всичките пари, просто най-вероятно ще загубя всичко. Ще ги възстановявам пак бавно, явно за няколко дена поне. Но това е положението за сега. Не искам да правя много дълъг клип. Много дълго видео да става, така не виждам подходящи позиции за търговия, така че надявам се следващия път, като се видиме, да съм на стабилна печалба. Това е за сега, до нови срещи.